какво става, хора? И добре дошли в днешния клип на Цветанов Car Review. Днес ще правим POV на това BMW 440 бензин F32 с шокиращите 550 коня. Сега на екраните ви ще излезе и TikTok на собственика. Последвайте го, там качва топ контент с неговите проекти. Има доста красиви автомобили, като сегашният проект е 440. Така, нека да започнем с силов тунинг. По колата са слагани две хибридни турбини, преправена генерация. Ето сега ще ви покажа. Тя е, мисля, че е стоковата, не съм точно сигурен. Така, хора, по външния вид нови джанти са правени, фолио на стъклата, карбонови капаци на огледалата и лип спойлера отзад. Както може да се види, и задната броня е напълно стокова. Доколкото разбрах, собственика мисли да прави още доста доработки по тази кола. Така, хора, ето, колата е автоматик. Автоматика е 7-степенен. Доста добра кутия, бих казал, понеже лично аз съм с такава кутия и на мене много ми харесва като сменяне, даже и без стейджове, без такива неща. Просто колата се сменя идеално на перфектните обороти. Хора, както много добре чухте, колата е 550 коня назадно, както виждате и в огледалото, просто не си иска гумите. Това, което пропуснах да кажа е, че капака е от M4 GTS, което наистина прави стойката на колата още по-добра. И това беше от мен, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Пишете ми налично в TikTok, ако искате ревю на ваша кола. Който познае самия цвят на колата, ще има giveaway на някаква хикс сума пари. И пак казвам, ако искате ревю на ваша кола или POV, пишете и чао!